Здравейте! Продължаваме да очакваме пристигането на президента на Украина Володимир Зеленски в България. Засилени мерки за сигурност, както научавате в нашото предаване още от сутринта по Софийските улици, охрана на централната градска част, движението района на Ларгото и около него се отцепва и се отваря периодично, пешеходци не се допускат, затова бъдете внимателни, ако преминавате през тази част. Очакването на украинския президент в София се случва на фона на политически решения, взети от споделеното управление на ГЕРБ, СДС и ППДБ. В последните няколко седмици кабинетът взе решение за предоставяне на втори пакет военна помощ за Украина. В Народното събрание се обсъжда декларация за присъединяване на НАТО, на Украина в НАТО. Вчера Енергийната комисия взе решение да се водят преговори за продажба на реакторите на АЕЦ Белене на Украина. Докато очакваме от нашите репортери да научим подробности за това кога и дали ще кацне президента Зеленски в София и научаваме всичко свързано с неговото посещение, водим разговори тук в студиото и на пряката ни линия. Сега имаме връзка с политолога Слави Василев. Господин Василев, чувате ли ме добре? Дали ме чувате? Чувате ли ме? Да, ние ви виждаме вече. Господин Василев, очакването на пристигането на президента Зеленски е съпроводено с редица коментари. Нека да чуем и вашия на фона на всичките тези политически решения, които аз изборих при откриването на тази част на предаването. И вижте, мой коментар ще бъде малко по-различен. Аз чух преди малко, слушах Константин Вълков. Той и редица други наблюдатели продължават да развиват черно-белия наратив. Сякаш света е разделен между доброто и злото и всичко, което не се придържа към доброто, т.е. разбирайте, Запада, е неминуемо зло. Аз смятам, че посещението на президента Зеленски, разбира се, е добре, защото всяка една суверенна държава, която е България, трябва да може да посрещне и едната, но тя трябва да може да общува и с другата страна. И знаете ли, мислих си тук последните дни, че налагането на този черно-бял наратив създава толкова много омраза в обществото. Хората вече откровенно ненавиждат Русия и руснаците и руския народ. За тях те са олицетворение на злото, че това прекъсва едни мостове, едни връзки, които нямаме интерес да се прекъсват, и когато посещението на президента Зеленски се осъществи, каквато и медийна и публичност да му се даде, то ще настрои допълнително тези чувства, които в дългосрочен план няма да играят добре. Прощавайте, телефона ми падна. Няма да са в интерес просто на българския народ. Вие виждате, че младите поколения, и с това ще привърша, те вече мразят Русия. Мразят всичко, което е източно, и това е грешно. Това е неправилно. Независимо, че Путин е агресор, че конюнктурата действително е такава, каквато е виждаме, но това са дългосрочни тенденции, които не са добри. Така или иначе, знаците в посещението на президента Зеленски ще оттекнат и в Европа, и в целия свят. Как смятате, ще бъде разчетено неговото посещение в България в международен план? В плана, който Европа и светът помагат на Украина да се справи в тази война? И вижте, България е част от Запада и това е добре, така че той ще бъде отзвукът на посещението на президента Зеленски. Ще бъде, че той идва на посещение в една приятелска, съюзническа в този конфликт държава. Но пак казвам, за мен е държавническото и отговорното поведение от страна на ръководителите на държавата днес е да, добре, посрещнете президента Зеленски, но не дейте да си прекъсвате отношенията с онази другата част на света, която географски ще остане там и в един или в друг момент, независимо как свърши войната, защото тя няма да приключи военно, не смятам, че нито Русия може да бъде победена, нито Западът ще престане да поддържа Зеленски и украинския народ. И в тази
конюнктура, неминуемо в един момент ще седне на масата на преговорите. Тогава, когато се седне на масата на преговорите, онези държави, които са били по-католици от папата, ако ми позволите израза, каквито сме ние в момента, те няма да бъдат, няма да могат да възстановят тези отношения, от които ние бихме могли да имаме полза. Казахте няколко пъти, че трябва да се възстановят и трябва по някакъв начин да има връзка и с другата страна, визирайки Москва. Кажете как си я представяте на фона на войната в Украйна, тази връзка, която държавата ни на държавно ниво може да има с управляващите и властите в Русия? Ами аз ще ви цитирам, много удобен въпрос ми задавате, ще ви цитирам примера на една друга съседна на България държава, която е членка на НАТО. И там президентът Ердоган, говоря за Турция, поддържа, той ходи и в Киев, ходи и в Москва. В резултат на това Турция днеска стратегически е много по-добре позиционирана, отколкото е България. Защото Турция ще продължава да развива именно тези икономически, социални, политически връзки с изтока и с запада. И това изцяло в нейния интерес. България можеше да развива подобен тип политика. Разбира се, ние сме, пак казвам, част от запада. Хората, които като мен и други, които говорят, че България трябва да има връзки с всичките страни, просто защото това е наш интерес, това не е антизападно. Напротив, това е смисъл на държавния интерес, така както го разбира маса, така както малци на други го разбират, защото малко хора ще си позволят да кажат в такъв момент нещо такова. Господин Василев, не смятате ли, че връзката, такава каквато я описвате между, на държавно ниво между България и Москва, не трябва да премине преди това през нашите партньори в Европейския съюз и в НАТО? Едва ли това трябва да бъде еднолично решение на управляващите у нас? Не смятате ли така? Ами, вие смятате ли, че президентът Ердоган координира своите външнополитически посещения на своите министри и на своя кабинет, когато той изпраща или посреща хора от Москва? Това е суверенно решение. Ние, разбира се, бихме могли да координираме подобни действия, но сигурно е правилно от гледна точка на протокола, но това не означава, че някой може да забрани на България да поддържа връзки с всички страни, които участват в този конфликт. И пак казвам, това е единствено спрямо интереса на нашата държава. Защото вие виждате, че омразата, която се насажда и настроенията, които се насаждат в българското общество, особено сред по-младите хора, според мен ще имат дълготраен ефект и от това България ще загуби. И последно, как разчитате решението вчера на Енергийната комисия да се започнат разговори за продажбата на реакторите на АЕЦ Белене, на руските реактори на Украйна? Това е точният пример какви са реалните последствия от този черно-бял наратив, на който ние самите като ръководители на държавата възприемаме и подлагаме хората да го възприемат и тях. Доколкото ми е известно, решението, което е взето вчера в Народното събрание, е минималната цена, която държавата да иска за тези реактори, са тези 1 300 000 000 лева, ако не се лъжа, каквато е цената за тези реактори, но цената, която българската държава е платила за проекта Белене до момента, е кратно повече от тези 1 300 000 000, защото ние сме инвестирали в площадка, ние сме инвестирали в много други съпътстващи реализацията на този проект разходи. И ако ние продадем реакторите за толкова, за колкото сме купили, ние със сигурност ще се лишим от възможността да имаме нови ядрени мощности в близкото бъдеще. И ако това се предложи на обществото като аргумент, че ние помагаме Украйна, в същото време си взимаме парите за реакторите, които ние сами не искаме да реализираме, апропо, това е антидържавно поведение, което хората може би няма да го възприемат като такова, защото ще си кажат, ето тук направихме една добра сделка, отървахме се от реакторите, но това на практика няма да е така. Ние ще загубим пари, ще загубим енергиен и икономически суверенитет от недълновидността и неспособността на нашите управляващи да вземат решение съобразно нашите български интереси,
гледат да се позиционират в този черно-белия наратив, в който се позиционират голяма част от наблюдатели, коментатори и политици. И на финала, съвсем на финала, не стана ясно по чия покана е посещението на президента Зеленски в България. Трябва ли и какви срещи е добре да се случат на територията на София? С министър-председателя, с президента, с председателя на Народното събрание? Президентът Зеленски е поканен от страна на Министерския съвет и той, неговото посещение, когато се осъществи, то ще се осъществи по всяка вероятност, съвсем скоро, президентът Зеленски трябва да се срещне с всичките ръководители на нашата държава, включително с президента Радев, защото и аз съм сигурен, че това ще се случи, защото, пак казвам, президентът Радев има, по мое мнение, има точно такава гледна точка, че националният интерес е на първо място. Националният интерес на България е ние, разбира се, да приемем президента Зеленски тук, но националният интерес не е само това. Така че в отговор на вашия въпрос аз съм сигурен, че президентът Радев ще се срещне с президента Зеленски, освен ако не му направят така мръсен номер от страна на Министерския съвет, нещо, което го подозирам, но бъдете сигурни, че за мен няма никакви съмнения с кого трябва да се срещне Зеленски, а това е с всички официални институции и политически лица. Добре, господин Василев, благодаря ви за този коментар в нашия ефир. Да ви кажа, че страната ни е втората в Източна Европа, която президента Зеленски посещава досега. Първата е Полша, втората би била България, ако той дойде у нас. Предстои да се изясни дали визитата е свързана с конкретна причина или ще е просто израз на благодарност за подкрепата, която страната ни оказва на Украйна. Заради мерките за сигурност, с които е съпроводено пътуването на Зеленски, неговата програма не е известна в детайли за сега. От думите на премиера Денков се разбра, че предстоят срещи в Министерския съвет, възможна и среща с президента Румен Радев. Сега продължаваме тук в студиото с коментарите, с политолога Танас Радев. Здравейте и добре дошъл. Здравейте, благодаря за поканата. В ефира ни. Знаците в посещението на президента Володимир Зеленски. Как ги разчитате вие и какви са те? Всъщност, това, което се загадна, е, че в рамките на това посещение се очаква да е второто посещение в рамките на Източна Европа, но с тази бележка, че България в рамките на този конфликт има едно стратегическо значение с оглед на това, че има така военно-промишлена индустрия, която е много важна за този конфликт, имайки предвид това, че са необходими съответно тези ресурси така за разрешаването на този конфликт. Но от това, което се вижда, че политическите знаци, освен така в рамките на българския политически живот, се вижда едно привидно разделение между политиката, която осъществява правителството и това, което има като заявки президента, защото ако направим препратка с днешното представяне на премиера Денков и отчета му, грубо казано за един месец. Премиера Денков заяви, че всъщност е отправено предложение от Украйна по време на служебното правителство, което този въпрос по отношение на реакторите за АЕЦ Белене не е бил така дискутиран. И в този ред на мисли всъщност ние днес разбрахме, че предявявана претенция и така е желание за тези реактори. Така че друг е въпроса, ние като вътрешна политика и национални интереси, това, което се каза, е дали можем да ги предоставим. Изгодна ли е тази сделка за страната ни? Сега ще задам този въпрос на Богомил Манчев, който е председател на Български атомен форум. Ще го включим по телефона всеки един момент, но ние нека да продължим тук в студиото. Решението за подкрепа на членството на Украйна в НАТО, тази декларация, която предстои да се обсъди в Народното събрание, е също един много силен знак на фона на посещението на президента Зеленски. Това обаче какво означава за страната ни? Какво казва за България? Това всъщност, ако погледнете, всъщност мнозинството, което гласува в Комисията по външна политика, това е така нареченото евроатлантическо мнозинство. ГЕРБ, Продължаваме промяната, Демократична България, ДПС и в случая Има такъв народ са подкрепили.
Така че това е затвърждаване на позицията на България в това отношение, но да не забравяме, че всъщност и това е един декларативен акт, символичен, който отъждествява това, но реално погледнато не говорим за стартиране на процеси. Тук говорим, че подкрепяме стартирането на този процес за влизането на Украйна в НАТО, но кога ще се стартира, по какъв начин, все още не е толкова ясно. Но... Да включим сега господин Манчев, председател на Българския атомен форум, господин Богомил Манчев на нашата телефонна линия. Господин Манчев, изгодна ли е тази сделка за двете страни? Говорим за преговорите за продажба на реакторите на АЕЦ Белене на Украйна. За нас като държава е абсолютно неизгодна, защото ние трябва да си зададеме въпрос, тъй като слуша част от предаването и то е много политическо украсено, така да се каже. И като ще говорим за политическа окраска, питането е, когато ние сме от един и същи политически лагер с Украйна, защо Украйна може да завърши оборудване, което е направено в Русия, но е собственост на България и те да направят някаква централа? Защото за блокове 3 и 4 финалистка това оборудване не става. Но друго, това е техна работа. Това ще го правят, техна работа. Смятам, че по това е нашата държава и проекта Белене може за реализация във времето. Но видно политическата класа. А ние имаме сложни въпроси да решаваме с поетапното за това централи, защото цена на енергията е безумно висока и нашето общество, и ние с вас като отделни потребители, хора, които си включваме в къщи котлона или кафеварката, не може да понасяме такава висока цена, а нямаме решение. Решението се крие в това на ядрени мощности в България. Това, което започна да е този блок, е абсолютно правилно. Аз искам два блока да заменят тези блок, за когато извърши техния живот. И два блока, с които да произведем енергия, която за да четвърте, тя ще компенсира максимум 85-80% от енергията, която се произвежда в въглищните централи. И ние усъкътяваме държавата си. Не знам кой го измислил, защо го измислил. Защо украинците искат да го е тези проблем? Аз съм водил с колеги 3 години разговори и съм обяснявал. Това блокове от второ поколение и так са 300. Беленския проект от 300 има 400 безопасност. Тоест, тех им лист в помещение, къде да сложат система на безопасност. Но отново обръщам и политика, защо е взет като решение, аз се смятам, че е правилен. Правилното решение да се от политическата класа е след договора с ЕДФ. Господин Манчев, много е лоша връзката и аз и нашите зрители не разбираме голяма част от това, което казвате. Използвам случая да ви поканя в следващите дни да дойдете на живо в студиото, за да можем да водим този разговор. Той безспорно е много важен за икономиката и за енергетиката в страната. Благодаря ви. Преди да включим нашите репортери и да разберем какво се случва на терен, продължаваме тук разговора в студиото с Атанас Радев. Господин Радев, очевидно преговорите за реакторите и за продажбата на АЕЦ Белене ще се окаже един възлов въпрос и вероятно той ще бъде в фокуса на интереса и на днешните срещи. Вие споменахте за това и за военното оборудване, което страната ни може да предостави. Виждате ли в посещението на президента Зеленски тази конкретика само или един много друг символен акт за подкрепата, която оказва страната ни? Ако погледнем и така в международната преса, всъщност в Политико, новината, че президента Зеленски ще идва в България, е посочено всъщност, че декларативно правителството на Николай Денков заявява една проукраинска позиция, докато при президента Радев той е по-въздържан и по има отношение към Русия. Така че в този ред на мисли имаме някакъв конфликт, който е изразен ясно и в международен план. Но това, което можем да кажем, че символично срещата между президента Радев и Зеленски, според мен ще бъде доста интересна. Надявам се, че чисто от протоколна гледна точка това ще се случи, защото тази среща предполага това.
Но по отношение на позицията на България си мисля, че ние в началото и по време на кабинета на Петков имаше точно тази двойственост, тъй като премиера заявяваше едно, а вице-премиера в лицето на Корнелия Нинова заявяваше друго и имаше тази двойственост на позицията на България от една страна. Впоследствие и по време на служебните кабинети го имаше този буфер, където ние хем сме за войната, но междувременно тази тема ние повдигахме толкова много, което и предполагаше да не го прави служебния кабинет, тъй като по същество той е служебен. Така че това е всъщност редовното правителство на Николай Денков заявява и подкрепя тази позиция и може би това е и символичният акт с приемането на президента Зеленски в България. Да не забравяме, че имаше посещение на Кирил Петков в Украина, и делегация в Украина и всъщност това е връщане на визитата на българската делегация там. Да. И в този ред на мисли всъщност това е и нашето последователно поведение по отношение на тази евроатлантическа позиция. И ако трябва да бъдем точни, виждаме, че всъщност това безспорно повлия и на преформатирането на вътрешно-политическия ни живот, тъй като коалицията, която всъщност ние наричаме коалиция, се държи на базата на точно този външно-политически въпрос. И това, което Слави Василев казва малко по-рано, с което мога да се съглася, е факта, че всъщност ние наистина наблюдаваме един процес, който на базата на външно-политически фактори всъщност се преобразува и вътрешно-политическия ни живот. И ние виждаме политически партии, които се противопоставяха една на друга в рамките на 2021-2022 и те взеха това историческо решение за приемане на Македония и съответно решението за подкрепа на Украина. Така че, безспорно, освен символичният акт, нали, за приемането на Зеленски, ние сме в тази ситуация още от 22-а година. Удължаване живота на правителството. Това не казахте, но това прозира от думите ви и от анализа. Това крепи в голяма степен правителството и това дава всъщност и под една или друга форма хоризонта на действие, защото правителството го обединяват именно точно тези външно-политически фактори. Еврозона, Шенген и по отношение на войната в Украина, защото тези актове, които бяха в рамките на 22-а година, всъщност затвърдиха това. И ние виждаме, че и в рамките... Любопитно ми е всъщност да видим вече решението в пленарна зала с какво мнозинство ще бъде прието. Но виждайки декларативните актове и на ДПС и на Има такъв народ, са точно в тази посока. Ние виждаме обаче и позицията на Възраждане и на БСП, които и в пленарната зала, и в комисиите гласуват против. Гласуват против декларацията за приемане на НАТО, гласуват против продажбата на реакторите на АЕЦ Белене. И това е изразител на позицията на голяма част от българските избиратели и на българския народ. Така е, но тук е въпросът, че този изострен конфликт, който наблюдаваме в случая, аз тази сутрин, слушайки Костадин Костадинов, очаквах, че ще има нещо като някакви заявки за посещението на Зеленски или нещо подобно, което слава на Бога не се случи. Защото това може да вкара страната в един международен конфликт, ако си представим хипотетично, че има някакви така демонстрации от страна на Възраждане. Надявам се, че тяхната позиция е нормално да бъде уважена, защото има плурализъм, има различни гледни точки и така нататък, но това, което според мен няма различна гледна точка, е, че военен конфликт в 21 век няма как да бъде подкрепен под каквато и да е форма. Така че от гледна точка на позицията, която България изразява в последните няколко години, всъщност и позицията и на средноевропейска държава е това тя да отстоява по-скоро тези морални ценности, защото тя може да бъде и като малките държави в рамките на международната система играе точно тази роля. Да повдигат точно тези морални наченки в международните отношения, защото в противен случай, ако бъдем оставени само на големите играчи, можем да попаднем в игра, която няма как просто да играем чисто физически и финансово.
Преди да ви задам следващия въпрос, само да кажа за нашите зрители, които сега включват своите телевизори, че ние правим удължено предаване, което преля от сутрешния блок до обедните новини и след това, защото нямаме точна информация в колко часа президента Зеленски ще кацне в България. Следим всички информации, всички изявления. По-рано от министър-председателя академик Денков научихме, че се очаква посещението на Володимир Зеленски, но без точен час заради засилените мерки за сигурност. Казах ви по-рано при откриването на тази част на предаването, че са затворени някои части, централни части на София. Те периодично се отварят, за да могат да преминават и автомобилите, и гражданите. Очаква се пристигането на президента Зеленски без точна програма и неговото посещение, както ще премине през деня. Какви срещи ще има? Най-вероятно ще има срещи в Министерския съвет с министър-председателя и кабинета. Най-вероятно с президента Румен Радев в Народното събрание е възможно да има срещи. Ние следим и за това имаме извънредни предавания и нашата програма днес е променена, за да можем да ви покажем всичко интересно и знаково, случващо се в днешния ден. Господин Радев, продължаваме разговора с вас. Съществува ли според вас някакъв риск, свързан с поведението на страната и с предоставянето на военната помощ и с ярко заявената позиция по отношение на международния престиж, на положението на страната ни в Европа, или всичко можем да го ориентираме към коментарите и позициите, които идват от Москва? Всъщност не бих могъл да кажа, тъй като и в рамките на 22-а година имахме точно тази категорична ясна позиция от страна на България, макар че имаше някаква двойственост за някакъв период от време, но ние сме последователни в това отношение. Тук е въпросът, че имаме разминаване по отношение на това как да се случи и това, което президента всъщност прави, е по отношение на темата и за националните ни интереси, защото не бива да се пропуска това, всъщност той като държавен глава трябва да насочва именно държавата в тази посока и политиците в националните ни интереси. Но това, което може да се каже в рамките на правителството на Николай Денков, е, че то затвърждава точно тази позиция и са последователни в това. И ако трябва да бъдем точни с министъра на отбраната, с Тодор Тагарев, се давам доста сериозен символичен и акт и съответно и в ролята му и на експерти, на човек, който владее темата, да осигури необходимата доверие и стабилност в рамките на на българската изпълнителна власт по отношение на отбраната. Нека да кажем какво каза президента Володимир Зеленски в навечерието на визитата си в България. Бавните доставки на оръжие за Украина забавиха планираната контраофанзива на Киев, което позволи на Русия да укрепи отбраната си в окупираните райони, включително с мини. Това казва Володимир Зеленски в интервю за CNN във вчерашния ден. Зеленски разкри, че се стремял да започне контраофанзивата срещу Русия много по-рано, от действителното и начало в началото на юни. Нашето забавено контрнастъпление се случва поради определени трудности на бойното поле. Там всичко е силно минирано, казва Зеленски. Исках контраофанзивата ни да се случи много по-рано, повтаря той, защото всички разбираха, че ако се разгърне по-късно, тогава много по-голяма част от нашата територия ще бъде минирана. По думите му за контраофанзивата ще ни трябват всички оръжия и материали. Това казва Зеленски за CNN. Именно това, с което господин Радов говорихме и с вас, оръжията, които България може да предостави на Украина в този един момент. Именно това е един от ключовите въпроси според мен на това посещение, защото България, както загаднахме по-рано, е един стратегически обект по отношение точно на доставките на тези оръжия. Така че тук въпросът е какво ще протече като разговори между правителството и съответно президента Зеленски, тъй като правителството е отговорно по тези въпроси, и дали ще се случи някакво договаряне на конкретни
техники, ресурси, които България може да предостави, но тук трябва да бъдем да дадем, нали, бележката, че не става въпрос, според мен, за предоставяне на нещо безвъзмездно. По-скоро да се предоговорят някакви цени или нещо подобно, защото реално погледнато ние не предоставяме оръжия безвъзмездно. Нали? Ние предоставихме тези оръжия, които са с отпаднала необходимост, които така не могат да бъдат използвани и да гарантират военния капацитет на България. Така че може да се търсят действия в тази посока, но любопитно според мен ще бъде и, пак го повтарям, за срещата между президента Радев и Зеленски, тъй като ще видим всъщност разговора между тях, как ще протече, защото за мен това представлява много, много голям интерес, тъй като президентът е ориентиран по отношение на запазването на гарантирането на националните интереси, съответно и сигурността на държавата и опасенията на голяма част от българските граждани, това България да не бъде въвлечена в войната. Защото периодично в общественото пространство се спекулира за това, че България ще изпраща военен контингент, войници и така нататък, което ние всъщност не говорим за подобно нещо. И даже и министъра на отбраната още в началото на своя мандат го заяви това нещо, че това не е тема на разговор. Да, това е заявка и на министър-председателя. Помня в първото интервю, което той даде след като встъпи в поста, каза, че изпращането на български войници във войната е немислимо, на фронта е немислимо. Ние сме точно в това отношение. България, мисля, че е имунизирана, ако трябва да бъда честен от това, защото ако си спомняте ситуацията от, мисля, че 2002 година ли беше, или 2003 година, след атентата в Кербала, и когато президента Първанов, който е против тази война, трябва да посрещне съответно ковчезите на шесте момчета, ако не бъркам. Така че това създава много сериозни сцени и образи, ако си спомняте. Даже само разговора по тази тема, че ще изпратим евентуално войници, се прокарва точно този образ. Да се върнем към оръжието и това, което казахте, че не трябва да се предоставя безвъзмездно на този един етап. Ние сме свидетели на това как правителството каза, че ще премахне посредниците. Посредниците в предоставянето на въоръжение, които печелят между 40 и 100% от цената, на която се продава оръжието. Смятате ли, че ще се стигне до такава директна договорка между българското правителство и украинското правителство, украинския президент, за предоставяне на такова оръжие? Ами въпросът е нашето българско правителство какво е подготвило съответно като възможности за реакция в тази ситуация и съответно какви са исканията на украинския държавен глава по отношение за предоставянето на този военен капацитет. Така че тук е въпросът и ние какви условия бихме могли да предложим. И с какви темпове всъщност може българската военно-промишлена индустрия да отреагира. Защото това, което казахте малко по-рано по отношение на офанзивата, е всъщност може би точно това. И обиколката му, която се спекулира, че той в момента провежда и минавайки през България, са включени още няколко страни. Може би всъщност това е подходът да се търси всъщност необходимата подкрепа и ресурси за осъществяването на тази офанзива. Помним с какъв списък дойде Дмитро Кулеба през 2022 година, мисля, ако не бъркам, или накрая на 2000... Да, в страната, с идеята да получи точно това въоръжение, с което ние разполагаме. Да, ние можем да кажем, че се търси това, но въпросът е да не се застрашава и нашия военен капацитет. Ако си спомняте това решение от 22-а година беше, 22-а, да. Което внесаха, мисля, от ГЕРБ, беше точно това, че да не се заплашва военния капацитет. И тогава имаше много бурни реакции за това, че България отдава всичко безвъзмездно и така нататък. Но въпросът е, че всъщност ние също трябва да гарантираме своя военен капацитет, защото
при евентуална ситуация България трябва да гарантира своята сигурност. Къде България трябва да търси гаранции за тази своя сигурност по отношение на въоръжението? Само на нашата територия или напротив, в рамките на НАТО? Ето предстои срещата в Вилнюс следващата седмица, в която въпроса за това, че ние предоставяме, евентуално можем да предоставим допълнително въоръжение, може да се търси някаква компенсация срещу това. България очевидно е направила своите избори, няма как да разчита сама на своите възможности и заради това сме част от този колективен съюз за отбрана. Ние имаме съответно проблема по отношение на инвестициите и периодично повдигането на темата за отбранителните сили на България, но това, че в рамките на конфликта всъщност почти всички европейски държави започнаха да отделят доста сериозен ресурс по отношение на отбраната си, всъщност по отношение на НАТО, така че може да се търси поле за действие в тази посока. Това, което погледнем през последните години за авиацията ни, повдигането точно на тези въпроси, задава точно темата за сигурността на България и отказа на някои от министри на отбраната и съответно на поредица от правителства да поставят този въпрос, защото ние се занимаваме непрестанно с... Правителството всъщност се занимава с много важни въпроси, но тази тема за отбраната беше по-скоро неглижирана поради факта, че ние сме част от един колективен договор и имаме тази сигурност и стабилност, че евентуално нещо, ако се случи, ние имаме тази стабилност и сигурност и ни позволява ние да инвестираме тези средства в друга посока. А не смятате ли, че една от причините за това е и разнобоя между правителството и президента и невъзможността да се излезе с една обединена обща позиция? Единна позиция по отношение на въоръжените сили, мисля, че поредица от консултативни съвети при президента са постигали консенсус по отношение на това. Мисля, че всички са единни по отношение на тази тема, че трябва да се работи в тази посока, но друг е въпросът как. Въпросът е на цената на какво. Именно. Ако България предостави някаква част от своята летателна техника или друго въоръжение, дали можем да очакваме заместваща техника в рамките на Алианса? Това всъщност е това са различни позиции, които застъпват и управляващите и президент. Именно и в този ред на мисли по отношение на позицията президента Радев свика няколко пъти консултативен съвет по национална сигурност, точно когато започна войната в Украйна. И имаше точно това единно отношение по темата за войната, защото имаме съответно конкретните решения, предложения и така нататък. Но тук е въпросът, че се изисква пак, да кажем, целенасочена политика за отбранителните сили на България. Това ние си мисля, че в следващите няколко години ще се повдига този въпрос периодично и ще поставя на дневен ред точно това, как България може да гарантира сигурността си и в рамките на колективния ни договор, в който участваме. Именно изострените отношения между управляващи и държавния глава, правителството и държавния глава правят много трудно свикването на този съвет за консултативен съвет за национална сигурност. Смятате ли, че е наложително той вече да бъде свикан, за да може да обсъди така важните въпроси, които дискутираме сега? Според мен, аз наистина се чудя защо Консултативният съвет по национална сигурност не се... президента Радев не го свиква, защото последния мисля, че беше 22-а година, март месец, ако не бъркам. Бяха точно два консултативни съвета по времето на Кирил Петков. Това беше единия за войната в Украйна, другия беше за Македония. Аз наистина не разбирам в рамките на и вътрешно-политическата ни ситуация и външно-политическите фактори, защото този съвет не се свиква, съответно, предвид заинтересованите страни, които трябва да бъдат в него и да се постигне някакво решение и изграждане на консенсус по отношение на позициите на България по конкретни теми, защото в българската политическа система имаме това двуединно начало. От една страна е президента и парламента, от друга страна. И това загатва точно това, че те изисква много сериозен синхрон между президент, премиер и парламент.
И съответно това единство да изразява, нали, през националните приоритети и съответно визията за страната. За сигурността точно сега ще говорим с Камен Невенкин, който имаме на пряката ни линия. Господин Невенкин, здравейте. Дали се чуваме добре? Чувам ви добре, здравейте. Да, и ние ви чуваме и виждаме вече в нашия ефир. Нека да говорим за сигурността и знаците в посещанието на президента Володимир Зеленски в рамките на неприключващата война на Русия в Украина. Посещението беше изненадващо, разбира се, и няма как да бъде оповестено предварително по-рано с оглед ситуацията в Украина. Личното мое мнение е, че това е една изключително голяма чест за България, това е жест за България и това е като подкрепа, която той оказва. Това е ясен знак, че ние имаме сериозен политически завой по отношение на подкрепата, по която ние ще окажем на Украина. Аз така го оттълкувам, защото до сега не е имало никакви коментари по отношение на България до момента, но това е един изключителен знак. Той не посещава толкова много държави, а с оглед ситуацията в Украина. Другото, което трябва да се има предвид е, че това е залог за бъдеще, защото Украина се очертава като сериозен основен член на НАТО в близко бъдеще. Надявам се войната да свърши близко бъдеще. Другото, което е важно, ние да ще установиме по този начин един стабилен югоизточен фланг на НАТО в Европа срещу евентуални бъдещи агресивни мнения, агресивни стъпки на Русия. Аз поне така го толкова в момента. Излиза ли България по друг начин на международната сцена след това посещение и как страната ни трябва да се държи от тук нататък, след като получава такова признание, по вашите думи? Категорично минава на друго ниво, на по-високо ниво. Това се поне последния месец се наблюдава при много външнополитически коментатори го изтъкват. Много е важно от тук насетне България да бъде изключително честна и ясна в това, което прави, защото ние до момент помагахме на Украина, но всичко беше някакси под масата, нали? Което не е честно, включително и към българските данъкоплатци, към българските граждани. Трябва да ясно да се казва какво ние правим за тях и защо го правим. В крайна сметка виждаме как всички държави по света, които оказват и военна и друга помощ, те публикуват, без да се твърдят, че това е някаква военна тайна. Тези неща се изнасят, така че аз много се надявам, че новото правителство и въобще новото управление на България по някакъв начин ще бъде по-честно спрямо гражданици да показва как ние точно показваме, а не да се маскира зад някаква военна и държавна тайна. Имайки предвид как се развива контраофанзивата на Украина в момента, как смятате, ще дойде ли президента Зеленски с конкретни искания и по конкретни причини тук в страната ни, или по-скоро това ще бъде посещение в знак на благодарност за нашата позиция? Ситуацията в Украина е такава, че просто няма време за благодарности. Със сигурност той е дошъл с някакъв пакет искания и ще се водят конкретни преговори. Просто абсурд е някой да идва просто за да ни благодари точно в такъв момент. Това е ситуация в развитие и трябва нещата да се решават в развитие. Помним списъка, с който дойде Дмитро Кулеба, външния министър на Украина, списъка с въоръжение, който той искаше да получи от страна на България като военна помощ. Смятате ли, че сега списъка ще бъде същия или на друго ниво вече ще преминат разговорите на това ниво между президента Зеленски и българските управляващи? Със сигурност списъка ще бъде модифициран, някои неща ще са отпаднали, ще има нови неща, просто ситуацията на бойното поле е съвсем друга. Украина има нужда вече от друг тип оръжие, друг тип помощ, друг тип въоръжение, така че те са дошли с някакъв променен списък, но какво точно ще искат, разбира се, ние няма как да знаем в момента, но със 100% съм убеден, че списъка ще е различен.
Смятате ли, че ще бъде поставен въпрос и за реакторите, руските реактори на АЕЦ Белене, които България притежава и по отношение на които вчера беше взето решение да се водят търговски разговори между двете страни, България и Украйна? Еми, вероятно след като е споменато, сигурно ще се спомене, но това едва ли е нещо, което ще се реши точно в момента и ще се реализира, да кажем, близките дни. Това е просто нещо в перспектива при всички положения. По-скоро конкретните разговори биха били ориентирани към въоръжението, така ли? Да, да, абсолютно. Въоръжение, муниции, всякаква логистична и техническа помощ, защото то не е само оръжие, нали? Има нужда от медицински материали, каски, бронежилетки, граждански автомобили, които са с двойна употреба. Нали? Вие сами може да си допълните този списък, защото въоръженията сами по себе си без другото не играят такава роля. Говорихме и тук в студиото за това, директни продажби от страна на българските производители на оръжие към Украйна ли трябва да бъдат или може би това трябва да бъде част от нов пакет военна помощ, която страната ни ще предостави? Как смятате? Значи аз няма как да коментирам нещо, което ще решат други хора. За мен е най-важното под един или друг начин ние да се покажем съпричастни като европейци към трагедията, която се случва в Украйна и да помагаме на Украйна да отстои своята независимост. Що се отнася до формата, по която тя ще бъде дадена, нека това да го решат тези, които ние сме делегирали властта да имат право да взимат тези решения. Господин Невенкив, нарастване на бойната група до бригада у нас, анонсирано от военния министър Тодор Тагарев, това ще засили ли ангажимента на страната ни, както вие казахте, на източния фланг на НАТО? Вероятно ще го засили, защото ние не сме точно в фронтова зона, но при фронтова зона, защото реално с Русия и Украина ни дели едно море. Така че след като са взели такова решение, те са обмислили всички плюсове и минуси, но по-добре ние да имаме някаква готовност, отколкото да се криеме зад някакви кухи фрази за мир, които, както знаем, докато Путин е на власт, нямат никакво просто реално покритие. А засилването на тези ангажименти постави ли някакви рискове пред сигурността на страната и как трябва да бъде усилена тази сигурност в този един момент? Значи, според мен не поставя повече... Имаме риск за сигурността, ако не сме готови да реагираме в случай на нещо по-сериозно и тревожно. А когато сме, колкото сме по-готови, толкова тези рискове отпадат, защото включително потенциалният ни противник, който в случая е Русия, той това ще го види и ще го има предвид. Нали? То това е логично. Може ли да повторите втората част на въпроса? Как ние ще се позиционираме на източния фланг на НАТО и как ще усилим нашата сигурност, ако увеличим тази бойна група до бригада? Аз това го казах. Значи, ще станеме по-силни. Това е послание към Русия, че ставаме по-силни, т.е. да го има предвид. Що се отнася до... Мисля, че питахте и за рисковете. Да, за рисковете пред сигурността. Да, значи, засилването ни в това отношение е обратно пропорционално за риска за националната ни сигурност. Нека така да го кажа. Изпращане на български войници на фронта, това пък е риск, за който предупреждават противниците и несъгласните с политиката по отношение на Украйна, която води правителството сега. Смятате ли, че това е реален риск, за който тези, които не са съгласни, трябва да се притесняват и тревожат? Не, това е целенасочена пропаганда и промиване на мозъци. Представители на НАТО и на страните членки на НАТО на всички равнища казаха, че те по никакъв начин не желаят пряко участие в този конфликт. Плюс това, че ако някой искаше да воюва, до момента имаше такива дребни инциденти и проблеми, които могат да послужат за така наречения казус бели, нали, основания за война. До момента нито Русия, нито от НАТО не са се възползвали дори от най-требните случаи. Няма да се възползват и за в бъдеще, просто при цялото това напрежение чак такива луди хора няма. Нали? Това е една риторика, която се използва изцяло за политически цели, която реално тя не е насочена, тя не по никакъв начин не подпомага ситуацията в България в момента.
Вие познавате много добре военната история. Как на базата на военната история, която се е развила до момента, ще се развие сега контраофанзивата на Украйна? Смятате ли, че може да има бързо развитие или по-скоро ще бъде постепенно? Не, бързо развитие няма да бъде. Това е постепенно. Имаме много силно укрепени руски линии на фронта. Украинците се стремят по всякакъв начин да минимизират своите загуби, които те неизбежно търпят в момента. Съответно, имаме, как да кажа, все едно дълбаваме стена с лъжица, но важното е в случая украинците да не отстъпват от това, което завзимат. По-малко ще бъде всеки ден, няколко стотин метра, някъде може би километър, и това, за съжаление, ще трае месеци, а може би над година по начина, по който те го правят, но просто ситуацията е такава, че няма как по друг начин да се воюва. Нали, има много отбранителни линии, руски, минни полета, руснаците имат превъзходство във въздуха и мисля, че Украина избрала най-правилната тактика на бойното поле и най-правилната стратегия. Нали, стратегия, това е общия подход към военните действия. Как да се води, и мисля, че постъпват правилно. Просто много хора, които не познават в детайли воденето на бойните действия, имаха някаква така холивудска представа, бих я казал, за воденето на войната. И последно, господин... Че ще се случи бързо, нали? И последно, господин Невенкин, случая Пригожин и пуча, който щеше да се разиграе, ако той беше достигнал до Москва. Това как ще се отрази на руската армия, на руската политика, на руските позиции на фронта? Според мен то се отрази вече, защото много хора видяха едно разделение в Русия между антипригожин и пропригожин. От една страна, от друга страна видяха слабостта на режима на Путин. Просто всички при първа опасност те избягаха от Москва и оставиха на произвола на съдбата реално. И трето, показаха една вътрешна слабост на руската система политическа в момента като цяло, което, за съжаление, някой може да, или за радост, може да се възползва за в бъдеще от това. Аз единствено се опасявам да не се стигне до някакъв наистина сериозен горещ вътрешен конфликт, защото там има много ясно разделение лоялности. Между вече се очертават два много сериозни лагера, без единия да доминира над другия, просто единия все още държи властта. Добре, много ви благодаря за включването в нашия ефир. Както знаете, ние продължаваме да следим пристигането и посещението на украинския президент Володимир Зеленски. Нашите екипи са на всички ключови места в София. Знаете, има затваряне и отваряне на Ларгото за автомобили и за граждани, което е един знак, че много вероятно съвсем скоро украинския президент да кацне в София. Ще има срещи в Министерския съвет. Научихме от премиера академик Денков, че той се е чул с президента Румен Радев за това, че е добре да има среща и между двамата президенти Румен Радев и Володимир Зеленски. Дали такава среща ще има, това предстои да разберем още в днешния ден при пристигането на Володимир Зеленски в страната. Именно тази среща за нашия събеседник господин Радев е най-интересна. Дали ще се състои и какво точно ще си кажат двамата президенти? Още веднъж да кажем вашите аргументи за това, защо смятате, че тя е най-знаковата. Според мен първо ще си проличи какви са отношенията между правителството и президента, защото знаем, че отношенията в началото на мандата започнаха по доста екзотичен начин, ако така мога да ни ги нарека. И ще си проличи дали има така колаборация и единодействие между правителството и президента. И любопитен е фактът, тъй като споменах по-рано по отношение на така международната преса, че Зеленски идва в България, съответно така проевропейското правителство и про така позицията по отношение на Украина и президента, който така се въздържа повече по отношение да изразява гласно от своята подкрепа за Украина и по
проруски настроен, така наречен, всъщност загатва точно тази интересна среща, по мое виждане. Какво ще коментират двамата, тъй като освен, нали, така, политическите заявки, които и преговорния процес, който ще се случи между правителството и президента Зеленски, тук вече символично между президента Радев и съответно президента Зеленски ще бъде, според мен, интересната част в рамките на неговата визита. Освен, нали, това, което по същество идва президента Зеленски да договаря, съответно, конкретни ресурси, които биха били полезни в неговите действия и политика по отношение на офанзивата, която се планира. Помним, че Народното събрание не прие да има видеообращение от президента Зеленски при откриването на неговата сесия, предишния парламент. Сега какъв ще бъде знака, ако той бъде приет в Народното събрание и говори пред народните представители? За мен ще бъде любопитен факт по отношение на поведението на конкретни политически партии. Тук визирам Възраждане, които са ми любопитни да видим те как ще се държат в пленарна зала, защото могат да направят без да искат някакви гафове, които да ни вкарат, както малко по-рано казах, в световната преса. Така че това ще бъде любопитно изявление и какво всъщност той ще изрази като позиция и дали ще каже гласно, че България подкрепя Украина и че е предоставила военна помощ, което всъщност ще бъде оценка под една или друга форма за правителството на Кирил Петков и това, което Корнелия Нинова дълго време обясняваше, че България не е изпратила нито един патрон, когато тя е била министър. Така че, според мен, неговите послания биха били любопитни за нашия политически елит и съответно за нашата политическа обстановка. Ще даде оценка за това какво всъщност е правило правителството, а ние всъщност като граждани не сме знаели. Как ще бъде разчетено и как ще бъде видяна България отвън след посещението на президента Зеленски у нас? Ако се спомняте, Слави Василев в началото каза да не се изкарваме по-големи католици от папата. В случая това не е така, защото ние декларираме своята подкрепа и това, което малко по-рано казах, ние като една средна европейска държава съответно отстояваме някакви морални принципи, ценности, които не са адекватни в 21 век да се води военен конфликт и да се приемат каквито и да било антихуманни действия. Но това, което според мен по-скоро би ни притеснявало и е заплаха за нашата национална сигурност, е това какво ще се случи с атомната електроцентрала Запорожие, защото това представлява реална опасност за българското общество и не само, за цяла Източна Европа. Така е, за това е важна и гаранцията пред сигурността, която трябва да дойде от Агенцията за атомно регулиране, ядрено регулиране, Международната агенция, която всъщност казва, че не е допусната до всички възлови точки, свързани с САЕЦ Запорожие. Да се надяваме на здравия разум, защото в крайна сметка рисковете са за абсолютно всички нас, а не само за едната или другата страна, която воюва. Ами, добре, аз ви благодаря за този коментар в нашия ефир. Ние виждаме мерките за сигурност, показваме ви непрекъснато картина и от Ларгото, и от други възлови места. Ще направим обобщение в новините по света и у нас, обедните новини с Румен Йовчев, които следват след малко. Още веднъж да ви кажем, БНТ е в извънредни предавания, следи всички обстоятелства по пристигането на украинския президент Володимир Зеленски в България, поради това, че неговата програма не е съвсем точна и не знаем в колко часа ще бъдат основните му срещи. Ние правим това предаване, за да ви направим съпричастни на всички негови знакови срещи. Благодаря ви, че бяхте с нас. Довиждане!